InfoPay е една платформа, която позволява на клиентите да обединят всичките си интернет банкирания. Тоест с един юзернейм и парола нашите клиенти виждат всички сметки, които имат в банките в България и могат да се грижат за тях. Имате бизнес и сметки в няколко банки. Колко време ви отнема да проверите сметките си всеки път? Гледате Какво могат парите, бизнес подкастът на DIRBG. Здравейте! Аз съм Стефан Кунчев и днес ще говорим за нова услуга за бизнес клиенти, които имат сметки в повече от една банка. По темата студиото съм поканил Яна Димова, която е продуктов менеджер дирекция платежни услуги в Борик. Здравейте, госпожо Точно така, Димова. Здравейте. Първото, нека изясним какво е отворено банкиране. Така, думата отворено банкиране сигурно за така един обикновен потребител звучи нещо много стряскащо, отворено. Всъщност това е една система, която позволява на клиентите да получат консолидирана информация от различни банкови институции, до които имат сметки, карти, депозити и така нататък. И банките всъщност по този начин разрешават на клиентите си да отворят данните за допълнителни third-party провайдери, каквито сме ние, Борика, в случая. Но разбира се, не без съгласието на клиента. Клиента трябва да даде изричното съгласие на банката, тези TPP-та да могат да получат информация ежедневно за това какви са салдата по сметките на клиента, движенията, а също така да инициират плащане от сметки, които са на банката. Каква е тогава услугата, която InfoPay предлага в отговор на отвореното банкиране? В отговор на така нареченото отворено банкиране, преди 4 години Борика взе лиценз за платежна институция. Като този лиценз се разви с PSD2 услугите, ние имаме лиценз допълнителен за, освен за TPP, всъщност и за допълнително иницииране на плащане и информация по сметка на клиента, като тази услугата, която ние предлагаме и пуснахме съвсем скоро официално на пазара на клиентите, се нарича InfoPay. Всъщност това е една платформа, през която клиентите могат да добавят всички сметки в банките, които имат в България, да следят наличността по сметките си, движенията по сметките си, получават една консолидирана информация, която е информация, която към текущия момент, т.е. ако те сега влезат в интернет банкирането си, те виждат абсолютно същите данни, като салда, движение по сметка, съответно промени и така нататък. Т.е. InfoPay е една платформа, която позволява на клиентите да обединят всичките си интернет банкирания. Т.е. с един юзернейм и парола нашите клиенти виждат всички сметки, които имат в банките в България и могат да се грижат за тях, така да кажем. За кого крайна сметка обаче е подходяща мултибанкинг платформата InfoPay, която разработва Борика? Услугата, която предоставяме на клиентите е подходяща за юридически лица, тъй като и в момента е разработена основно за юридически лица, тъй като нашето очакване е, че по-големите компании, които имат доста повече сметки в различни банки, ще имат интерес към тази платформа. Идеята, че ние ще спестиме време на нашите клиенти в изготвянето на месечни отчети, ежедневни отчети. В същото време с един клик, така да го кажем, те ще могат да виждат цялата информация за салдата по всички сметки, които притежават, както и съответно ако очакват някакви постъпления, движения и така нататък. Така че старали сме се платформата да бъде максимално улеснена за нашите клиенти, без допълнителни реклами, банкови тайни и така нататък. Просто с един логин клиента влиза и вижда какви наличности има
по сметките си. Иначе казано, ако съм ви разбрал правилно, това е една абсолютно работна среда онлайн, където точно с един така клик всеки може да провери всички свои сметки, независимо в коя банка се намира те. Точно така, да. Има ли банки обаче, от които InfoPay не може да покаже информация все пак? За съжаление, все още има банки, които не са готови да... не са готови с техните API-та, т.е. имат малко и технически затруднения или неточност в данните, но ние се стараем съвместно с тях да отстраним тези проблеми и колкото се може по-бързо да добавим тези банки към нашата мултибанкинг платформа. Знаете ли, въпреки че не са чак толкова много бизнесите, които разполагат и с банкови сметки извън България, в чужбински банки, но все пак и такива клиенти. Може би има. Да, оказва се, че има. Да, ваш имаме клиент, вече който, например, има в чужбина банкова сметка. InfoPay, може ли да ми покаже какви са наличностите и движенията по тази сметка? Това е една от дейностите, които ще разшириме следващата година. В зависимост, разбира се, от нуждите на клиента, ние ще говорим с съответните банки. Планирали сме го това като бъдещо развитие. Надяваме се да се случи. Интересен въпрос е кой може да направи, например, регистрацията в InfoPay от съответната фирма. Дали това трябва да бъде титуляра на сметката, собственика точно на фирмата, така, да, или да речем главният счетоводител, който има достъп до тези сметки? Интересното е, че за регистрацията на платформата клиента не е необходимо да се явява в офис. Тоест, ако вие сте представляващия дружеството, имате няколко компании, независимо от това броят на компаниите, вие можете изцяло онлайн да регистрирате клиент, фирмата, която е вашата фирма като клиент на услугата ни InfoPay, като това става, разбира се, само ако вие сте изричния представител, законния представител на фирмата. Ако обаче сте дали пълномощно на вашия главен счетоводител, тъй като не искате да се занимавате с излишни цифри да ви тормозят, вие може да предоставите пълномощно и съответно счетоводителя да се регистрира в наш офис. А тогава трябва вече да бъде физическа регистрация, така ли? Точно така, да. Точно така. Когато не сте вие представляващи, а когато имате упълномощено лице, това лице може да дойде на място в офиса и съответно да регистрира компанията, която ще бъде клиент на InfoPay. Също така може да се регистрирате онлайн с КЕП или ОКЕП, издаден от Борика, пак отново само с един клик. Така че старали сме се нашите клиенти да не затормозяваме процеса, да е някакъв дълъг, сложен и така нататък. Възможно най-лесно, тъй като те са идентифицирани нашите клиенти, да могат да получат достъп до услугата. Всичко това нещо обясни какъв е смисъла на InfoPay, но какви са функционалностите, които предлага тази система? Нека да уточним това. Значи, функционалностите, които предлага InfoPay, са... първо имате баланс по сметка. Това е разполагаемостта, която имате в съответната банка, сметката в банката. Виждате движението по тази сметка. Тези данни могат да се експортват в различни формати. Също така предлагаме една ERP интеграция, т.е. автоматично чрез нашия API, което предоставяме на клиентите си, те могат автоматично да експортват движенията по сметките си, както и балансите, и съответно да ги импортват в тяхната счетоводна програма, без да се налага, нали, някаква ръчна намеса. Това е особено за счетоводители, струва ми се изключително полезно. Да, точно така, защото в момента, така като сме проверявали какво се случва с софтуера на пазара, всъщност обикновено се получават едни извлечения от банката, някой ръчно ги импортва, съответно или ги сваля от имейла, после ги импортва в системата и така нататък. Докато нашата идея е изцяло този процес да се автоматизира. Разбира се, единственото затруднение е, че всъщност съгласието, което ви обясних по-рано, че се дава към банката, съгласието е с 90 дена срок. Тоест, това съгласие трябва клиента, собственика на сметката, да го подновява
През 90 дни. През 90 дни, общо взето 4-5 пъти в годината ще му се случи това. Процес е доста лесен. Всъщност клиента се препраща към средата на банката и вече той там с неговите юзери и пароли, той създава съгласието, избира за кои сметки ще даде достъп на InfoPay, съответно за какви операции, баланси, движения, транзакции, както и ако желая да има специално право преводи за някои банки се изисква. Добре, едно лекничко отклонение. Да. Защо е необходимо да се случва това на всеки 90 дни? Какво целите се с това? Ами всъщност това е по регламент и от гледна точка на сигурност на клиента. Защото всъщност, нали, както почнахме в началото, отворено банкиране, нали, отваряте данните, банковата тайна, така или иначе, вече става все едно не е тайна. Но всъщност това не е точно така. Тези данни, за да ги получим ние като TPP, ние всъщност искаме от вас, вие да ни дадете, вие да се авторизирате пред банката, т.е. самата банка иска да знае, че наистина клиента, който притежава тази сметка, с негови юзер и парола, с негови електронен подпис, с неговия КЕП или М-токен или с каквото средство той се авторизира в банката. Наистина това е лицето, което се съгласява и има съгласие към Борика за изтегляне на информацията от банката. Докато ви слушам, ми хрумна един такъв въпрос. Хубаво, всякакви движения мога да проверя, ако аз съм собственик на банка, т.е. би било хубаво, да, разбира се, но ако съм на банкова сметка собственик и тя е регистрирана в вашата InfoPay система, но ако искам да направя плащане, например, защото през онлайн банкирането е възможно, а точно през вашата така, система да. Може ли? През нашата система също ще бъде възможно. В момента сме на финалната права на тази функционалност. Системата на InfoPay, клиента ще може да влезе в меню преводи, да избере сметката, от която иска да нареди преводи. Съответно, при нас клиента инициира плащането към банката. Нали, това означава, че всъщност той трябва да влезе или да потвърди съответно с средството, с което подписва, да потвърди това плащане. Тоест, ние му спестяваме така нареченото създаване на превода. Той всъщност го създава от InfoPay и го подписва и изпраща в средата на банката. Тоест, от гледна точка на сигурност, нали, не е само с един клик изпращате превод и ще кажете, нали, аз не съм го правил това. Всъщност, така наречената авторизация за превода следва пътя, който е на пътя в банката. Тоест, не се различава по никакъв начин от банката, което го прави достатъчно сигурно средство за изпращане на преводи. И още тъй като InfoPay е насочена към бизнес клиенти, плащанията, които те могат да правят само към бизнес клиенти ли могат да бъдат или включително не, към физически лица? Няма разграничения в това какви са плащанията. Предвидели сме плащанията с абсолютно същите типове и видове, които клиента може да направи и от интернет банкирането на банката, т.е. съвсем нормален превод в лева, така наречения кредитен превод, СЕПА превод в евро към бюджета. Няма, всички видове плащания. Нямаме ограничения. Точно така. И другото, което е до колко човека от една фирма могат да имат достъп до тази регистрация в InfoPay? Това, което при нас хубавото, че всъщност след като вие се регистрирате като представляваш дружеството, вие сте доста зает човек, нямате нужното време всеки ден да влизате. Вие може да упълномощите ваши служители със съответните роли и права да имат достъп до системата InfoPay, съответно да могат да виждат определени сметки, да могат да видят всички сметки, да имат индивидуални права по сметките, също така да могат да правят и съгласия. Тоест, ако те имат съответните юзери и пароли за банките, вие сте ги упълномощили и там, те могат да си добавят сметката, съответно и да работят в InfoPay, както си работят и в банкиранията на съответните банки. Значи, ако аз съм се регистрирал като титуляр, образно казано, в InfoPay, да, представляващ,
Аз виждам цялата информация, която е по всички сметки, които съм решил да имам достъп до тях. Да. Но аз мога да раздавам допълнителни роли на хората, които авторизирам също да виждат в системата и какво. Да виждат и какво точно да правят. Така, да. Да. Това е всъщност до... Старали сме се самата функционалност в InfoPay да може да се разграничава според ролите. Т.е. човека, който е обикновен счетоводител, не искате да вижда да сметката, която е с заплатите на останалите ви колеги. Този човек няма да има достъп до тази сметка или съответно може пък да не вижда само движенията по сметката, да е наясно все пак баланс какъв е, тъй като той прави примерно отчети по сметки. Така че, в зависимост от това какво желаете да прави съответния човек, има възможност според ролята и правата му това нещо да се случи. Сега, живеем във времена на мобилни услуги и на мобилни устройства. Може ли InfoPay системата да се използва и през таблет или през мобилен телефон? Разбира се, дизайна на сайта е респонсив, т.е. вие можете да работите достатъчно лесно с него и през вашия таблет или мобилно устройство. Като следващата година, разбира се, ще направим и нашето мобилно приложение, така че то да е доста по-бързо и лесно за клиентите с функционалността, която предлага InfoPay. В крайна сметка, говорим си за бизнес. Следователно, би следвало да има цена тази услуга, която вие предлагате. Да, така е. Колко струва това аз да ви стана, например, или който да е било друг бизнес представител, клиент на услугата? Значи, регистрацията на услугата не се заплаща, разбира се. Заплаща се вашето потребление, т.е. в зависимост от това. Потребление? Как мерите моето потребление? Ами, мериме го с това колко сметки вие ще добавите към InfoPay. Т.е. ако добавите 3 сметки, нали, цената е на брой сметки. Т.е. потреблението се мери в това, примерно, колко сметки вие сте използвали предходния месец, и заплащате за тези сметки. Т.е. ако този месец имате 6 сметки, цената ще бъде 30 лева. Съответно, ако на следващия месец искате, може да добавите още сметки, може да намалите сметките, разбира се. Т.е. цената не е такава, която, нали, месечна твърда, а точно както казахте, на потребление. Като зависимост от това, сметка, така колкото ли? Повече сметки използвате, толкова цената на сметката е по-ниска. Това е любопитно, да. Да. А кога и как се плаща? В началото, в края на месеца, онлайн ли се превеждат парите? Как става? Значи, може да платите. Плаща се първо в началото на месеца, като се гледа потреблението, което сте имали предходния месец. Тоест, в зависимост от това колко сметки сте използвали, вие ще заплатите услугата в началото на месеца за предходния месец. Може да заплатите по банков път, може да заплатите чрез нашата услуга e-фактура, разбира се. Имаме тази възможност, може да заплатите и на място в офиса. А след това, когато вече съм ви станал клиент, аз мога ли да платя през InfoPay? Да ви платя така? Можете, да. Разбира се, може да направите и превод от самото приложение. В крайна сметка, Борик разполага с доста услуги. Има ли някаква интеграция между InfoPay и другите ви такива услуги, електронни? Да, значи, както казах и по-рано, самата регистрация, т.е. услугите, които са интегрирани при нас, са в процеса по регистрация и процеса по верификация на клиента. Нашите клиенти, които притежават КЕП или ОКЕП, те могат да ги използват за вход в системата, както и за регистрация за системата. Нещо, което е ново в Борика и може би все още не е толкова популярно, както нашите кепове, разбира се, е нашата нова услуга Web идентификация на клиента. Тоест, вие само с вашата лична карта може да се регистрирате и верифицирате онлайн, без да идвате на място. Прави се така наречената уеб идентификация на клиента, като клиента прави селфи, разпознаване, снимане на лична карта, лице, гръб и съответно тази информация ние проверяваме автоматично и
казваме, да, окей, може да се регистрирате, не можете, не сте вие, вие сте. Снимката не ни харесва и така нататък. А има ли такива варианти, да ми отговорите, снимката не ми харесва? Да, да. Не, разбира се, това е шега. Понякога, когато човек си прави селфи, съответно от блясъци на камери и така нататък, не винаги лицето се вижда добре. Съответно, софтуера, който трябва да ви разпознае, да ви сравни с личната ви карта, той ще ви откаже регистрацията, тъй като не сте разпознати. Добре, и накрая да припомним само кои са другите популярни услуги на Борика, които предлагате. Както казах, тази е една от най-новите ни уеб-идентификацията. В момента се популяризира доста за използване в различни банкови институции, на финансови институции, също така за други финтех компании, за страхователни, които имат нужда да идентифицират клиентите. Това е много бизнес клиенти, така ли? Точно така, да. Услугите ни, които са добре познати, са CAP и OCAP, с новото ни приложение на Bitrust Mobile. Всъщност клиентите ни могат да си направят електронен подпис, облачен електронен подпис, който могат да използват по всяко време, без отново да идват в офис. Просто могат да си инсталират приложението и съответно да там, където е необходимо, да подпишат съответните документи и да си свършат работата, както се казва. Добре, благодаря ви за този разговор, госпожо Димова. Какво могат парите? Ще говорим отново следващия четвъртък.